Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще говорим за социалните мрежи и дали на фона на драматичните събития в Капитолия във Вашингтон има нужда от нови правила за интернет пространството. Ще научите повече и за обстановката в Хърватия, където земята продължава да се тресе почти всеки ден, а много хора са без дом и имущество. Започваме с най-важните новини, които събра Джанан Дорал. Повече от година след първоначалната поява на COVID-19, екип на СЗО най-после ще бъде допуснат в епицентъра на заразата – китайската провинция Хубей. Експертите ще пристигнат в Китай на 14 януари и се очаква да работят съвместно с местен екип учени, за да установят каква е реалната причина за произхода на вируса. Към днешна дата заразените с опасния щам са над 90 милиона и 200 хиляди души. От днес в Германия ще може да се влиза само след представяне на отрицателен PCR тест. Мярката се отнася за пристигащите от рискови региони, сред които и България. Затягат се мерките и във Франция, където се удължава вечерния час. В Италия и Гърция гимназистите се връщат в клас, но ще трябва да носят маски през цялото време. Великобритания продължава с активната вакцинационна кампания. Целта е до средата на февруари да бъдат имунизирани най-малко 15 милиона души. Испания продължава да се бори с последствията от бурята Филомена. Стихията стана повод за обилни снеговалежи, каквито страната не е виждала от десетилетия. Лошото време причини транспортен хаос, затворени са ключови пътни артерии. В откъснати от света населени места се доставят с хеликоптери храна и други продукти от първа необходимост. По въздух се доставят и ваксините срещу COVID-19. Очаква се студеният фронт да се задържи над Испания и през следващите дни. Удар във водата е най-вероятната причина за самолетната катастрофа в Индонезия в събота, при която загинаха 62 души. Според разследването, екипът не е подавал сигнал за бедствие, но данните показват, че минути след излитане машината е започнала рязко да губи височина. Версията за удар във водата не е окончателна, но според разследващите, ако самолетът се беше разбил още във въздуха, отломките щяха да бъдат на много по-голяма площ. Идват ли времена на повече регулация в социалните мрежи? Това е темата, която избрахме да коментираме днес, след като получихме поредното доказателство за огромното влияние на технологичните гиганти. Twitter и Facebook изтриха профилите на американския президент Тръмп след щурма на Капитолия миналата седмица с аргумента, че подстрекават към насилие. Това решение доведе до разгорещен дебат за свободата на словото. И по тази тема сега ще разговаряме с Аделина Марини, онлайн журналист и специализант по европеистика в университета в Маастрихт. Ще чуете мнението и на Вени Марковски от Българско интернет общество. Госпожо Марини, здравейте! Как ще коментирате вие този отрязан достъп на Доналд Тръмп до неговите 90 милиона последователи в социалните мрежи? Здравейте, добър ден на всички зрители. Според мен действието на социалните мрежи е поредна капка в морето от противоречивости, които социалните мрежи предизвикват през последните години. И макар на пръв поглед да изглежда като жест на справедливост и правда, ако щете, за пореден път повдига изключително много въпроси. Първо, защото Доналд Тръмп не прави за първи път, не пише за първи път противоречиви постове, мнения, не предизвиква, не подстрекава за първи път към насилие. Това не му е първата реч на омраза. Това беше през целия му мандат на президент на Съединените щати. А едва сега, когато той вече изгуби изборите, социалните мрежи го наказват, така да се каже. Това поставя въпроса доколко самоволно тези изключително влиятелни платформи взимат решение, на каква база, има ли някаква отчетност, някаква прозрачност, кой взима тези решения, на какви основания. Много хора казват да, но има някакви правила, с които всички ние като потребители на тези мрежи се съгласяваме в мига, в който си създадем акаунтите. Така е, обаче колко пъти до сега и Доналд Тръмп и други лидери, и не само лидери, а влиятелни хора са ги нарушавали и не са получавали
санкции. В същото време, ако си спомним, преди няколко години имаше една поредица с блокиране на български и не само български акаунти на активисти, само защото са рапортувани от други хора и нямаха никаква възможност за обжалване. Така че за мен това е закъсняла и много непрозрачна дейност от страна на социалните мрежи. Част от този голям спор всъщност е самата същност на тези социални мрежи. Дали те са просто платформи, както твърдят те, или пък са медии. Вашето мнение какво е? Това, разбира се, е въпрос, който според мен трябва да се реши от специалисти. До момента това, което следя, виждам, че повече клони към това да бъдат определени като медии, т.е. като издатели. Но тук имаме няколко други проблема, според мен, които е важно да обсъдим. А именно, какъв е териториалният им обхват. От една страна, това са частни фирми, които имат седалище в Съединените щати, т.е. създадени са по американското законодателство. Само, че териториалният им обхват е много по-широк, тъй като ние като потребители се намираме в различни територии с различни законодателни култури и правни рамки. И това е много сериозен проблем, според мен, когато трябва да подходим към темата какво да правим с социалните мрежи. Друг въпрос е финансирането, пред кого се отчитат, има ли регулатор, как са защитени нашите фундаментални права, защото сега, разбира се, тук не искам да се получи някакво неразбирателство, че влизам в защита на Доналд Тръмп, но ако говорим за основни права, не само свободата на словото е под въпрос тук, но и въпроса е за така наречения due process, т.е. дали са взети институционално всички мерки, така че в случая Доналд Тръмп да може да обжалва това решение или някаква институция да го вземе обосновано на някаква правна основа. Каква е правната основа за това? Защото всичко това се съпътства и с други действия, като например блокирането на карикатуристи или на... Дори имаше случаи през годините на блокирането на произведения на изкуството, защото не влизат в правилата на съответните социални мрежи, което вече влиза в сферата на цензура. Ако ние нямаме ясни правила, ако ние не синхронизираме нашите офлайн правила с онлайн средата, ще имаме все повече и повече проблеми. Говорейки за правила, нека чуем една гледна точка и отвъд океана, от Съединените щати, където живее Вени Марковски, председателя на Българското интернет общество. Решението на социалните мрежи да спрат акаунта на Доналд Тръмп и именно на физическото лице Доналд Тръмп, а не на президента Тръмп, тъй като президентският акаунт в Twitter си работи, е безспорно едно доста трудно решение, което съм сигурен, че е било взето от компаниите след сериозни обсъждания, но то е възможно да предизвика обратната на желаната реакция, а именно да се стигне до законодателни промени, които да наложат известни ограничения на социалните мрежи по отношение на това какво и как могат да контролират. Вярно, то беше взето в условията на сериозно посегателство върху законодателната власт на САЩ, така че това може би по някакъв начин е било и определящото за подобно решение. Компаниите взеха това решение сега, тъй като сега думите на Доналд Тръмп, казани в Twitter, имаха не просто обичайното въздействие върху хората с това, че може би не са достатъчно достоверни или достатъчно верни, а с това, че доведоха до човешки жертви. Нито една компания не би искала на съвестта и да лежат още човешки жертви, ако това може да бъде избегнато с налагането на ограничения за ползване на социалната мрежа от Доналд Тръмп. При това подчертавам, става дума за физическото лице Доналд Тръмп, а не за президента, чието акаунти продължават да работят. Дали според мен има нужда от законодателно решение на въпроса, не е толкова важно, защото по-важно е какво мислят демократите и републиканците в Конгреса. Не малка част от тях вече са правили изявления през последните години, че има нужда от някакво законодателно решение на тези казуси.
А това дали ще може да се гарантира еднакво отношение към всички потребители, сигурен съм, че ако направите проучване с българските потребители на Фейсбук, тези от тях, които са били със спирани права за известно време, ще установите, че или не разбират защо са им били спирани правата да пишат във Фейсбук, или мислят, че това, което са написали, заради което са с наложена санкция, не е достатъчно, за да бъдат наказани. Така че това е много субективен въпрос и е много трудно да се отговори на него без да се засегнат нечии чувства. Но мога да кажа само, че така както Facebook, Twitter имат правила за поведение в сайтовете им, така например аз съм си написал правила за поведение на моята стена във Facebook и ако някой не спазва моите правила, които са различни от тези на Facebook и са може би по-строги, а той или тя ще получи забрана, за да следва това, което аз пиша. Може да бъде разприятелен, може да бъде блокиран. Аз не блокирам много хора, съвсем малко, само няколко човека има, които съм блокирал. Но това е право на всеки един от нас, потребителите в Фейсбук и в Twitter, да решат какво да правят с хората, които не се държат възпитано на стените им. И така, госпожо Марини, както чуваме, за регулацията на социалните мрежи отвъд океана няма голяма яснота, но Европейския съюз е пионер в своето желание да въведе такива правила. Това е приоритет и на председателството на Португалия, което току-що започна в началото на годината. Очаквате ли реални промени да видим в тази сфера скоро? Очаквам, тъй като през декември, мисля, че беше в края на декември, т.е. в края на миналата година, Европейската комисия представи един нов пакет, който съдържа законодателни предложения именно за регулиране на онлайн платформите и не само, в два контекста. Едното е като платформи или лица, които предоставят цифрови услуги, а другото е в по-широкия контекст на цифровия единен пазар. Що се отнася до първия пакет, който засяга предоставянето на услуги, той касае именно точно тези проблеми, защото проекта за регламент, който Европейската комисия представи, предвижда всъщност създаването на много сериозни правила, и най-вече изискването на прозрачност от страна на платформите и също така и да се спазват и основните права. Нещо, което според мен много малко се говори, когато се споменава регулацията на социалните мрежи. Безспорно е така. Ще ви прекъсна, защото времето ни свърши, но съм убедена, че това е тема, която засяга всички нас и много скоро ще се върнем отново към нея. Сега поглед към Балканите, към Хърватия, където, знаете, имаше опустошително земетресение и над 500 последващи трусове. Последният беше регистриран тази нощ и беше с магнитуд 3,9 по Рихтер. Епицентърът отново е в района на град Петриня, но земетресението е било усетено и в Загреб, както и в съседна Босна и Херцеговина. Каква е обстановката? Как можем да помогнем? Ще разговаряме сега с Кристина Янкова, председател на Културно-просветното дружество на хърватите у нас. Госпожо Янкова, здравейте. Близката до вас Хърватия е много засегната. Кажете ни първо каква е обстановката в района на Петриня. Вие имате там приятели, както и дом, втори дом. Първо, добър дан, Дегаша. Да честита новата година на вас и на вашите зрители с пожелание за здраве и вече да се връщаме към нормалния ритъм на живота. На 17 декември ние дойдохме от Загреб, от Петрине и с намерението да останем малко по-дълго. Но катастрофалното земетресание сега ни връща обратно, защото в Петрине ние от 2004 година живеем. Аз живеем тук, моето семейство е там, съпругът ми е и така. Как са хората там? Успяха ли някои от тях да се върнат в дома или това е невъзможно? Ами земетресението е обявено катастрофално. За Петрине беше един град, който
беше красив, но много засегнат от, по време на войната. Той беше един от социалните градове, беше много миниран от мини. Чакаха хората няколко години да се разминира града. След това с бързи темпове започнаха да се възстановяват къщите. Възстановиха се, помагаше Европейския съюз и хората са много задружни, но ето какво се случи. И сега наново трябва сега да се възстановява. Сега наново, но не знам дали скоро ще се възстанови, защото много къщи са засегнати, много хора са останали без покрив на главите. Много хора продължават около Петрина, Сисък, селата. И трагедията е голяма. Ние показваме картина в момента, тя се вижда. Кажете ми, хората явно имат нужда от най-елементарни неща. Храна, вода, дрехи. Така ли е? Така е. Затова аз веднага след Нова година, когато разбрахме, се свързах и направих един апел, за да може да помогнем който с каквото може, да събереме някакви помощи. И се организирахме във Фейсбук, организираха се много хора. Пунктовете, които ще събират храни, пакетирани храни, дрехи и всеки, който каквото може да даде, са казани къде ще бъдат. Къде я има тази информация, ако хората се заинтересуват и искат да я видят? Католическата църква на княз Борис 145. В София? Да. Там ще се събират и парични средства и всички, от всички пунктове, които са започнали да събират тази хуманитарна акция, която е започнахме, всичко там ще се предаде. Срока е до 18-ти. До 18 януари. След това ще видим от събраното, ще наемем кола, ще платиме пътя, превоза, бензина и съответно магистралните такси и ще занесем придружено с свещеник до Петрине или ще раздадем помощите около селата на Петрине, защото те са много засегнати. И аз искам да благодаря на всички, които се включиха в тази акция. Нека протегнем ръка и да бъдем солидарни към нашия хърватски народ. Хората, знаете, в такива моменти е много трудно да се говори, но аз все пак апелирам, протегнете ръка, нека бъдем солидарни, нека бъдем добронамерени, нека, знаете, в България също положението не е чак толкова хубаво и ние изостанахме, нямаме пари, в смисъл такъв. Нямаме много семейства, пари, да, но имаме покрив над главите, да, и слава Богу, много няма земетресение. Много семейства останаха във връзка с пандемията без работа. Но нека да бъдем солидарни и този апел го отправим към всички, които имат възможност, които могат. Дори и едно малко нещо, което могат да помогнат. Аз ви благодаря, че дойдохте в нашото студио да отправите този апел и се надявам да има отклик към него. Ние така завършваме. Останете с БНТ и останете с България в 60 минути. Довиждане!